Отговорете, моля. Кой има среща с господин Антонов? Майкъл Джонсън има среща с господин Антонов. Кой очаква господин Джонсън? Господин Антонов очаква господин Джонсън. Има ли господин Джонсън проблеми в София? Не, той няма проблеми в София. Къде иска да отиде първо господин Джонсън? Той иска да отиде първо в банката. Кой трябва да обмени пари? Майкъл Джонсън трябва да обмени пари. Как трябва да говори господин Антонов? Той трябва да говори по-бавно. Вярно или невярно? Господин Джонсън не е доволен от хотела. Господин Джонсън е доволен от хотела. Господин Антонов иска да обядва заедно с господин Джонсън. Вярно, банката и ресторантът са далече. Банката и ресторантът не са далече. Господин Джонсън трябва да говори по-бавно. Господин Антонов трябва да говори по-бавно. Господин Антонов и господин Джонсън имат нужда от преводач. Господин Антонов и господин Джонсън нямат нужда от преводач. Господин Джонсън иска да разбира български по-добре. Вярно.